Разкажи, какво правиш сега след като завършихме? Репетирах Пинокио, играеш турчето с кукла, което беше голям ужас, но мисля, че горе-долу закрепих положението някакси. В Сълза смях. В театър София, но в Сълза смях, защото сме в ремонт. Здрасти! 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 Какво правите? Другото, което ми се случи, е, че започнах да преподавам в школата, в която аз учих преди надвис. И е много готино, с тия дяца там се занимавам. Те правят етюди някои, други правят отказ и е много смешно и готино с тях. И друго какво? Имам си едно мазенце, си направихме и там правим фламенко. И след, да кажем, около 2 месеца, може би ще бъдем готови да представим някакви неща. Играя Уфу в Ние връбчетата. Деница Хубиш. Прощай, да, така. Russian 19th century drama. Oh, hello. Hello there. Маковели. В момента съм част от трупата на Ямболския театър от октомври месец. Играя театър, отделно въртя огън и доскоро танцувах народни танци. В момента те са леко на пауза, но като цяло това са ми трите неща, които се занимавам. Играя игри. Сега аз съм... Само да кажа, последно играя шах. Така че ако някой... Добър ли си? Не съм добър, ама пердаша слаби хора. Пускате ли или вече е влязло? Как ме стресна. Аз съм част от трупата на Пазарджишкия театър след завършването си и предимно играя в Пазарджишкия театър. В свободното си време ходя на риба, както всички знаят. Кои спектакли играеш? За сега в единственото представление на Пазарджишкия театър от новия сезон Пияните. На щат съм в театър София. Притеснявам се пред камера, нещо почнах да протеча. Играя в Спомато, Животът макар и кратък, режисьор Бюрхан Керим. Много е симпатично това представление. Здравейте. Аз съм на щат в Ателие 313, в момента нелегално, скоро легално. В кои представления участвам? Ел Полулит, Лазар Исус, Апокриф. Не, чакай. Люба. Театрален роман. Влас Иван Докчев. Записваме един от последните спектакли на Лазар Исус, най-вероятно, защото вече е много трудно да се уредим с сцена и на мен ми е мъчно нещо. Не беше най-доброто. Не мина добре. Не беше най-доброто, но пък на мен много ми харесва това. Правя си това, което е нужно.
Къде ще ходиш? Какво ще правиш, кажи? Значи кандидатстване отново, втора година, понеже първата година ме скъсаха, защото малко бях дебил и си мислих, че аз ще кандидатствам за двете най-елитни университета в Англия. Те ще ме приемат, няма проблеми, нямам нужда да слагам други, защото само в елита. Обаче така стана, че и в двата университет ме скъсаха и тази година съм се подготвил предварително с по-голямо самочувствие и по-сериозно се подготвиш. По-сериозно, да. Избрал съм си монолози, ръкомахане с кокан на Мървин, също така Козати, коя е Силвия и Шекспир или Брехт, Добрият човек от Сечо. Да. Супер. Кои и какво ще кандидатстваш? Актьорско? Актьорско, да, магистратура. За драматичен театър? За драматичен театър, да. Какво друго? Гледам да си поддържам връзките тук, приятели, Борисчо, всичките, защото съм минал на сърце. Искам да ги познавам тези хора до края на живота си. Чух за ръката, че го фана за ръката. Добре. Протегна ръката си и го взе и каза, защо бе, човече? Няма това психологически екшени. Добре. Има чудо. Добре. Мерси. Кога е следващото? Нямаме дата. Няма проблем още. За февруари май няма да може. Как няма да може? Нямаме, да. Професоре, утре е покрив от колко? От 4. Чак от 4, айде малко по-рано. Айде малко по-рано. 9 месеца не сме го репетирали. Сме го играли 9 месеца, айде малко да порепетираме. Аз ще пикна там човека, който ще влезе на мястото на... Преди това и после чете всички. Казвам да се кредете, ма те казват се кредете. Реално станаха много приятни работи. Аз съм по-тежък. Как мислиш, че си такъв, някакви хора си говорят нещо за представлението, за репетицията, за много яко. Докато черните бегълците. Иначе беше, аз като гледах от кабинета... Там се събира по цялата. Да, там се аз харесвам хора от народа. Айде! На здраве, на здраве! Да. Weird dreams. Хало! Здрасти, как си? Добре. Интервю сте започват интервютата. Имаме нов диван. Да. Браво. Здрасти! Здравейте! Здравейте, аз се казвам Елена и съм на трето място в класа по най-якото дупе, на второ място по най-голямо мрънкало и на първо по забравяне на текст. Да. Кой е на първо и второ място по дупе? Мама Моливче ми купи. Аз го остря, то се чупи. Колко мъничко остана. Да и бе неговата мама. Така, това е Боян Ферджиев, който е играл тази роля Каракончо на Май Мануела Минкова, която като си забрави текста на сцената, казах фък, нещо такова. Ето го Димитър, който решава за Иванов да си слага в косата кокосово масло. Не, той ядеше лукичеса, да влиза в роля. Айде да почваме, защото... Готова ли е Ангела? Всички... Къде е Ангела? Тя не беше тук, затова бавим, защото... И после ги изчакваме, така ли? Моля? Изчакваме ги малко и тогава си тръгваме. Да, изчакаме ги. Значи аз седя така и това си го умилее. Да. Те палецът два пъти по-голям. Цяло като дойдете, ние трябва да замръзнем.
знаеш как ми се изплюва в кокото? Направо ще да убия, честно казвам. Ти в един момент накрая вече като някакво куче с бяс, разбираш, аз съм бил на ония свят, ма! Ти знаеш какво е там, бе? Така мощно ми се изплю в окото, че просто не... Няма нужда да играя стрес, мъка, смърт, погнуса. Аз те поглеждам и не искам да те гледам, разбираш ли? Толкова добре си играе ролята. Направо се пени, разбираш, защото направо като бяс. Бяло ми излиза. А там кога почваме? След втория удар? На втория удар? Кога? Защо? Да. На втория или след втория? Туп. Айде да, корен има. Туп. Корен има. Не. Айде. Ще се объркате. Не, на принцип е туп. Корен има. Защото нямаме време. Ние докато легнем вече трябва да ставаме и да объркаме. Няма да остарявате, бе. Как ще остарявате? Ще се останете все така млади. По дух, млади. Млади с по тази дух и леко хубава сбръчкани. енергия. Няма да сте сбръчкани. Който е млад по дух, не се сбръчка. Аз се разбира. Здравейте, аз бях зрител на Покрив, много ми е приятно да го играете пак, моля. Моля! Аз съм от класа на професор Иван Добчев и професор Маргарита Младенова, много ми е приятно, първи курс съм и се чувствам много вълнуващо, много съм развълнувана, за втори семестър ще правим Чехов. Снимаш. Кате, как беше представлението? Много ми хареса. Имаше Бориса много хубав монолог. А Касин? Касин. И Касин. Благодаря ти. Благодаря ти, няма. Благодаря ти. Не, там с тази... С тази? Не мога, не съм. Къде най-много ти хареса? Смисъл, къде най-много ти хареса? смисъла? Да, схванах. Там избухна, там... Как беше? Ще престанеш да снимаш. Как се чувствате след спектакъла? Чувстваме се прекрасно, не го бяхме играли от 9 месеца. Ангела да се види Тоест една бременност не сте играли. Една бременност, едно бебе родихме преди да играем пак. И вижте колко публика имахте, разбрахте. Беше абсолютен пълен салон, да. Дайте усмивка последно за камера. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.